Галин Иванов. Лично спиране на Галин Иванов. Матео Стаматов срещу него. Иванов успява да подаде в наказателното поле. Спасяване на Михайлов. След това Мартин Камбуров бе близо, но не успя да прави топката във вратата на Левски. Домакините продължават да настояват. Лясков. Добро подаване към Чочев. Удар на Чочев. Още една намеса на Звонимир Миколич. Дали нямаше тук? Не. Аут. Шели срещу него. Доста по-бърз е Георги Русев. И доста по-техничен. Пролича си тук. Даване на Русев в наказателното поле. Изстрел с глава. Намеса на Николай Михайлов. Сега нарушение. Галин Иванов в наказателното поле. Солон Косунберг го забавя, но въпреки това Васил Жопов може да стреля. След това Георги Русев с прекрасен финт срещу Николай Михайлов и ключова намеса на защитата зад него. Еко за Колев, той добре спря на гърди. Сега отправил за Топузов. Опасна ситуация. Георги Русев сам срещу Михайлов. Русев! И 1-0 за ЦСКА 1948. В началото на 52-та минута червените повеждат с човек по-малко. Прекрасни начални минути на втората част. Те дадоха своя резултат.